Днес ще сменим каре на Renault Master. Ето новото. Започна да лопа по време на десен завой. Накрая на това видео ще сложим един кадър, в който се чува. Така, за да смените карето, трябва първо да махнем джантата. След това развиваме горната страна на амортисора, за да може после да можем да натиснем надолу носача. Трябва да махнем кормилната щанга. Развива се с колко беше? Мисля, че 19 беше. Не, 22. Използвахме този инструмент, за да го развием по-лесно. Слага се ето тук, който най-вероятно виждате. И се нажва това нещо и самата щанга излиза. Трябва да развием и горния шарнир, за да може да го извадим от шенкела, да дръпнем назад цялата главина, за да може полоската да излезе. С карето тук има гайка, която също се развива. Пречуквате леко с чука, за да може да почне да мърда. Това е малко по-трудната част, да отвием горния шарнир на този носач. Най-лесно е, вземате такава щанга, хващате горната страна на носача, натискате леко надолу и с един чук започвате да удряте по ухото на самия шенкел. В момента, в който ударите 2-3 пъти по-силно и с лек натиск надолу и самия шарнир освобождава от ухото на шенкела. Следващото нещо, което е хубаво да направим, е да завържем тази полоска, понеже когато дърпаме насам шенкела и главината ще излезе полоската от скорост, ако тя ще изтече масото. Хубаво е да превържем примерно за моста на буса с един колан, за да може да седи навътре и при дърпане насам на главината, където да си остане тук да излезе и другата страна да не излезе. Успяхме да извадим карето от главината. Следващото нещо, което правим е, махаме ето тези скоби, голямата и малката, за да може да дръпнем маншона навътре. След това сгъваме така карето и започваме да удряме. След малко ще ви покажа къде, за да може самото каре да се отдели от полоската. Карето трябваше да излезе с пречукване на ето тази страна вътре с чук. Но като извадих маншона, излезе много вода. Явно е забила полоската в карето. Затова се налага да използвам този инструмент. Той хваща полоската. Тук навиваме гайката и по този начин придърпваме карето назад от полоската и карето се отделя от нея. Ето свалено карето. Вижда се реждата вътре. Тази скобичка, тя фиксира карето да не излиза. Затова е толкова трудно в принцип да се извади. Не може да се извади толкова лесно. Когато вкарвате новото каре, почиствате всичко, махате стария маншон. Така. Изчиствате хубаво полоската. Новото каре трябва да идва задължително с грес. Пълните карето с грес, пълните малко и в маншона. И при слагане тази скобичка леко трябва да се притисне навътре, защото отваря. И чуквате карето от предната страна, за да може да штракне навътре и да фиксира самото каре. Ето какво идва с новото каре. Този маншон. Слагаме малката скоба и го пъхаме в полоската. Вкарваме го по-навътре, за да не ни пречи. Новото каре дойде с вкарана грес в средата и явно беше омазнено само отвътре. Външната част нямаше грес, сложих малко, колкото в самото начало да не тръгне на сухо. Много тънко, не трябва да се прекалява, за да не започне да излиза греста от самия маншон. Комплектът дойде и с нова скобичка тук накрая, която държи карето. Време е да сложим карето. Влиза на шлици, както се вижда. Слагаме го леко, за да усетим шлиците, че тръгват. И след това навиваме леко тази гайка, докато долу-горе изравни, за да може като удреме да не похабим резбата и го чукваме леко навътре. Трябва да е сравнително право. Докато не се
усети твърдо биене. Това е. След това слагаме маншона, стягаме скобите и по обратния ред вкарваме карето в главината.